Малко след 13 часа днес, след няколко форсирания, 69-годишният Димитър удря 2 коли. След това разбива гараж и се блъска в още 4 автомобила. Абе, какво става, бе? Ти ненормален ли си, бе? На мястото идват екипи на полицията и спешна помощ. Дрегерът отчита 1,8 промила алкохол. Какво направихте? Случайно издръпнах колата. Издръпнахте колата? Да. Това е. То няма друго. Много станахте агресивни изведнъж. Хубаво да добре. Не искате него. Защо така ни нападат и нас? Ние сме на улицата. Ма ние сме на улицата. Не дейте така. Чакайте, каква сте вие? Откъде ни гони? Откъде ни? Хвали Ангелина. Хвали Ангелина. Не се Вие ли сте Ангелина? Трябва да знам кой ме бие. Аре, никой не те бие. Точно на уби. Само бахим путката майна. Какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Какво правя? Какво правиш? Какво става къде? Абе, ай ще те босната някъде. Охо! Как караш, бе? Сега го убихме тос. Я ела, бе! Я ела ти, бе! На какъв са правиш, ти, бе? На какъв са правиш, бе? Да си го толкова ремонт! Никъде няма хоричо, стой такова, бе! You are important. I'm not so important. Nah, people are taking pictures and you're important. Why? I'm the president. It's the one and only Digo Double G. Гергана? Ти ли пръдна преди малко, бе? Да пръдна ли? Не. Как, не го ли чу? Да. Признай си, бе, то е човешко, бе. Ние може да сме изперкали, ама не сме глухи. Не, нали ти казах, бе? Тогава от какво така ми се запотиха очилата? Откъде да знам, бе? Признай си. Ама какво искаш да си призная? Ти просто си изкофял и ти се причуват разни неща. Сега сигурно беше радиатора. Кажи какво става. Нищо не става, просто много ми се ака. Вчера в даскалото се насрах. Какво каза? Верно ли ма? Я пак повтори, че нещо не те разбрах. Наско! Бай, Цветко, къде се покрил то педерас? 2 месеца ме мотае с парите за карбуратора. Отваряй вратата от Репко, ток и телефон имам да плащам. Какво си се развикал така, бе? Всеки петък ли ще идваш тука да домкаш по вратите? Наско преди малко се върна от работа. Има да ми връща 200 лева и ако не се покаже от утре излиза в болнични. Какво си ми дошъл тука да ми се правиш на тарикат, бе? Нали ти казах, че то ни бави заплатите? Мислиш ли, че няма да ти гръмна една и да те изложа тука пред момичетата? Посерко тръгнал да думка по вратите. Искаш ли утре да отидеш бавно на работа, а? Дришло, ако не е леля ти любка зад мене, ще ява путката майчина, ясно ли ти е, бе? Сувай пред майка Дришло ми, ли бе? ме нарече, бе? Сега ще гръмна тука пред женорята. Назад веднага. Наско, не го удрай, на 19 години е. Дришло! Браво! Браво, моето момче! Само така! Право е в ти, бе! Удари го яко тоя! Цел комплект отверка има да ми връща! Пари ми е искал! Ефтим сега хубаво ще те подрави! Рошев ли ти е, перче, мале, нещастник! Рошев ли ти е?
Ефтиме, изхвърли го по стълбите надолу, изкарай го на двора, да го целиме с домати, майка му мръсна. Виж какво става, Има, ще извикам полиция. Престани веднага. Ще дигнеш кръвното Не се бъркаме, вещицо, нека младите се разберат, бе, коя си ти, бе. Неделя искам да ми върнеш парите за карбуратора. И да не Нас се и той те повтаря. направи непознати за майка ти, ще повикам хирург. Неделя в 6 часа съм тука. Има пак сама с мангали, разбрали, лято е, слагай сандали. Обръщам шапката, защото сме пияни. Всичките зад не са нагърмяни. Мръсна жега, пак сме почерняли.